можете ли да ме научите как се играе GTA 5? Защото аз не знам. И искам да избера. Вижте, между другото, какво оръжие яко имам. Вижте какво яко оръжие имам. И даже имам 3 патрона. Прави, знаеш ли? Аз наистина не знам как се играе GTA. Можете ли да ми кажете как се играе GTA 5? Напишете долу в коментарите. Как се играе GTA 5? Това беше всичко от мен. Чао!